Току-що приключи заседанието на Министерски съвет. Някои от решенията, които взехме, на първо място се възложи на министъра на труда и социалната политика и на министъра на финансите да изработят пакет за великденска подкрепа на най-нуждаещите се граждани във връзка с покачващите се цени на хранителните стоки. Това ще е еднократна финансова помощ, която ще бъде раздадена преди Великден и на нея ще могат да разчитат пенсионерите в страната, като идеята е да се подпомогне наистина празника да бъде изкаран достойно от тези наши съграждани. Върху това ще работят двете министерства и очакваме до броени дни да бъдат изковани конкретните параметри на тази великденска подкрепа. Освен това се прие решение, с което мярката 60-40 ще бъде удължена и ще се прилага до 30.06.2022 година, независимо от прекратяване на извънредната епидемиологична обстановка. На следващо място бе взето и решение държавата да разпредели допълнителни финансови средства в полза на семейства, за чието деца не е осигурено място в детски градини. От тази сума става въпрос за 823 000 лева, които ще бъдат преведени на Столична община и около 4 000 лева на община Пловдив, за да могат те след това на свой ред да разпределят към съответните семейства, чието деца не са били приети в детски градини. Друго решение, което приехме, е свързано с удължаване на срока за регистрация на лица, желаещи да се ползват от временна закрила във връзка с бежанския поток от територията на Украина, като новият срок е 15 април 2022 година. И не на последно място бе актуализиран състава на Антикорупционния съвет, който е постоянно действащ съвет от 2015 година насам с консултативни функции към Министерски съвет. Една от промените е свързана и с това, че занапред този съвет вместо от вицепремиер ще бъде оглавяван лично от министър-председателя, което демонстрира неговата политическа воля, както и на целия кабинет, решително да се работи за подобряване на борбата с корупцията, включително чрез реформиране и ревизиране на действащите политики, национални стратегии, които не са пипани от две години поне. И в тази връзка, също в работата на този съвет, за постоянно ще се включат и представители на Министерството на електронното управление, Министерство на енергетиката също заявиха, че те имат пряк интерес да бъдат част от тази от работата на този съвет, както и вицепремиера по ефективно управление. Оставам и на госпожа Корнелия Нинова да ви каже друга добра новина. Благодаря. Добър ден от мен, колеги. Министерски съвет приехме дълго очаквания закон за колекторските фирми. Вярваме, че с него решаваме един също дълго отлаган проблем. И решаваме въпроса с многогодишния тормоз и натиск върху стотици и хиляди, сигурно, потребители. Много пъти е правен опит този закон да бъде приеман и разглеждан в Народното събрание. И някак си винаги се е препъвал, допускан в много съществени икономически и финансови интереси, тъй като става въпрос за оборот от около 4 милиарда лева. Радвам се, че правителството и виждате, демонстрираме, имаме политическата воля и категоричността да решим този проблем, като още днес закона ще тръгне към Народното събрание. Също така вярвам, че ще бъде прият от Народното събрание, защото е предварително консултиран с 4-те парламентарни групи от управляващото мнозинство. Консултиране с множество потребителски организации, с омбудсмана, направихме много широко обществено обсъждане. Благодаря на всички колеги и експерти, които се включиха в изработването на закона. Ще ви кажа няколко основни неща от него, с които наистина ще помогнем на хиляди потребители. Фирмите, които вече ще изпълняват тази дейност, ще подлежат на регистрация. До сега нямаше такава и абсолютно своеволно и от юридически, и от физически лица се събираха вземания. Тези фирми ще трябва да имат капитал от 500 000 лева. Освен това, ще трябва да имат застраховка професионална отговорност. Ако нанесат щета или вреда на някого, то тя да бъде покрита от тази застраховка. В ръководството на тези фирми трябва да са неосъждани лица или такива, срещу които не се водят наказателни дела.
Те са длъжни, преди да пристъпят към каквото и да е действие, да уведомят длъжника и да го поканят да изпълни доброволно задължението си. Длъжника има право да успори това търсене. Задължени са да не звънят и да не упражняват натиск или каквато и да е интервенция върху хората от 8 до 7 часа сутринта, от 8 вечерта до 7 сутринта, както и в почивни и празнични дни. Следващо позвъняване да бъде не по-рано от 2 дни. Без облепване на обществени места, в домовете, в блоковете на хората, информация за техните задължения. И най-важното, колекторите нямат право да искат по-голяма сума от тази, каквато е първоначалното задължение. Тоест нямат право да начисляват онези много такси, комисионни, които събират за себе си и с което един дълг от 50 лева става 500 лева. Само основното задължение и единствено лихвите за забави, които са законната лихва. Законът предвижда при неизпълнение на тези задължения сериозни санкции и глоби. Глоба за физически лица от 5000 до 15 000 лева, за юридически и еднолични търговци от 10 000 до 50 000 лева. Отново благодаря на всички, които се включиха в изработването на закона. Той е изцяло нов. От първия до последния ред е нов закон. До сега тази материя не е уреждана и е първият изцяло нов закон на нашето правителство. Казах ви, че имаме уверението, че ще мине и бързо през парламента. Обръщам се към всички от тези хора, които до сега са били подложени на тормоз и на несправедливо търсене на огромни суми от тях. Полагаме всички усилия да ви помогнем. Държавата ще ви защити от тези посегателства върху честта, достоинството и имуществото ви. Благодаря. Колеги, ако имате въпроси. Към госпожа Нинова, ако може един въпрос, Николай Минков, БНТ. Госпожо Нинова, разбрахме, че имало коалиционен съвет снощи. Ако е така и потвърдите и вие, да ни кажете какво точно коментирахте във връзка с ускореното членство на Република Северна Македония. Темата, която бе повдигната още на срещата в Бояна от премиера на Република Северна Македония и на брифинга лично премиера се ангажира за ускорени срокове, какво вие постигнахте като съгласие и има ли яснота дали коалицията ще се яви с една обща кандидатура за гуверньор на БНБ, тъй като в момента знаем, единият е номиниран от Продължаваме промяната, настоящия председател на парламентарната група на най-голямата партия, господин Гюров, другият е господин Каримански, бюджетната комисия. Моля ви за честен отговор. Да, вчера имаше коалиционен съвет и той не е някаква извънредна новина, надявам се, или изключение, защото ние редовно се събираме председателите на парламентарните групи, не сме обсъждали въпроса за кандидатура за БНБ, обсъждахме, както и друг път, всички текущи въпроси. Законодателство, инициативи на министерства, решения на Министерски съвет. Не виждам нищо извънредно в това заседание вчера. Но темата БНБ не беше обсъждана. Ясно е, има две кандидатури, парламента ще реши. Да, министър-председателя ни информира за срещата си с министър-председателите на Република Северна Македония и на Румъния. Как са протекли разговорите, в каква посока обсъждана е ситуацията на Балканите във връзка с войната в Украина и последиците от нея. Нищо извънредно и особено. Госпожо Нинова, за оставката на заместник министъра на земеделието Атанас Добрев, свързана ли е с разкритията, които направи депутатът от Продължаваме промяната господин Дунчев? Може ли повече информация по тази тема? Моля по тази тема към министър-председателя, защото все пак той е човека, който назначава и уволнява заместник министрите. Единственото, което мога да ви кажа, е, че е фалшива новината, че министър Иван Иванов ще си подава оставката или е подал такава. Нищо подобно. Имам въпрос към госпожа Бориславо. Може ли да ни кажете дали сме получили искане от руската страна за това да плащаме от Газпром доставките в рубли на газ?
Както знаете, позицията на правителството, което е координирано и на европейско ниво, е, че няма да се допусне подобно нарушение на действащите договори, в които ясно е предвидено, че плащания ще се извършват или в евро, или в щатски долари. Но във връзка с тези информации, които пристигат от Русия, мога да ви уведомя, че включително днес на оперативно заседание се обсъди заедно от представителите на кабинета какви допълнителни мерки трябва да се предприемат и могат да се предприемат във връзка с потенциално спиране на доставки, за което обаче към този момент няма очакване, понеже България се захранва по различен път с газ, отколкото други европейски държави, и е малко вероятно да имаме такива последици за нашата територия. Госпожо Бориславова, може ли да кажете какви теми ще бъдат обсъждани с еврокомисаря Верхей, който колегите казват, че пристига на посещение в България? Всички въпроси, които са свързани с членството на България в Европейски съюз и действията на правителството, подкрепа за действия на правителството във връзка с включително диалога, който се води с Република Северна Македония. Като това, което искам да подчертая, че не става въпрос за ускоряване на някаква процедура, а за процедура за преговори, която отчита реални резултати. Всъщност, може ли да кажете каква ще е позицията на премиера и на правителството на срещата с този клуб? Позицията няма да се промени от това, което сме заявявали до този момент. А именно, двете държави работят съвместно, има подобрен диалог, да, това е факт, и реално желание за постигане на резултати от двете страни, така че да се изчистват натрупани напрежения и конфликтни точки. Дали можете да поясните какво точно е обсъждано в рамките на оперативното заседание за газа и дали може да очакваме тази великденска помощ да е само за пенсионерите или ще бъде с обхват и други нуждаещи се хора? По отношение на великденската помощ, тъй като тя току-що бе възложена от премиера за изработване, очаквам, че до буквално дни ще знаем точния обхват. Бе обсъждано на този етап да бъде за пенсионерите, тъй като знаете, правителството има извънредни разходи, бюджетът е натоварен, така че трябва и да сме наясно с ресурсите, с които разполагаме, и как най-справедливо да ги разпределим сред тези категории, които се нуждаят. По отношение на обсъжданията във връзка с газовите доставки, министър на енергетиката информира кабинета подробно за разговорите, които води с Азербайджан, с нашите съседи, включително Сърбия, Турция, Гърция, за това как да се гарантира обща сигурност в региона на газовите доставки. И други представители на кабинета казаха какви мерки пък се планират на европейско ниво във връзка с участието си в различни формати на обсъждане на Екофин и други такива. Алтернативни доставки откъде, моля? Алтернативните доставки преди са коментирани, че могат да бъдат, както знаете, ние завършваме връзката газовата с Гърция. Оттам има голям капацитет, който може да се усвои за допълнителни доставки на азерски газ. И освен това, през свръзката ни с Турция могат също така да бъдат допълнителни количества в българската газова мрежа добавени от други държави, които не са Русия. А вярна ли информацията, че руският газ е договорен и всъщност платен до 31 март? Това не беше коментирано на сегашно заседание, не мога да потвърдя, за да не ви подведа. Само да кажете, работи ли се по споразумение за междусистемно свързване с Турция, защото без него газ оттам не може да влиза? Доколкото знам такъв преговори, не знам дали и самите текстове се обсъждат. Не искам да ви подвеждам. За тези въпроси ще ви помоля към министъра на енергетиката. Още един въпрос по тази тема. Стана ясно, че ние ще водим преговори с азерите за нов договор или по-скоро нов анекс към договора. Каква е готовността на правителството? Имате ли вече времеви... Правителството е в постоянен контакт с азерската страна и във връзка с текущото изграждане на газовата връзка, която е тясно свързана с това откъде минават количествата, които нашата държава има право да получи и по необясними причини при предишното управление се отказала да получава. Така че в тази връзка имаме постоянен контакт, не мога да ви дам крайна дата, защото тя не бе коментирана сега на оперативно заседание. По-скоро начална дата за преговори, искате да кажете? Контакта с азерската страна е постоянен. Там постоянно се обсъжда какви нали са вариантите. Разбирате, че в икономическият и правният мир контакт нищо не означава. Има начало на преговорите,
И край на преговорите. Имате ли постигнато споразумение с азерите, кога българска правителствена делегация ще посети Азербайджан за договаряне на количество азерски газ, тъй като договорът стича сега, той стича след два дни? Договорът не изтича с азерската страна за доставки. Анекса. Този анекс, който изтича в момента, колега, е анекса, с който България се отказва да получава допълнителни количества по договор, който е в сила до за 10 години напред. Тоест, ако не се преподпише нов анекс, последицата за България е, че тя ще почне да получава допълнителни количества, от които се отказала. Азерски газ последно кога ще може да влезе в държавата по IGB, защото премиера каза от септември, иначе момента, си беше юни. И в момента се получават малки ограничени количества през свръзката, която България... Нямаме Семврия, така е, да. Нямаме Семврия. Тази връзка може да продължи да бъде използвана и за пълното количество от газа и в момента такът разговори с правителството на Азербайджан и компаниите там. Благодаря ви, колеги.